И какво става, хора? Аз съм Николай и както казах, си направим влог из Банкя. Сега в момента се разхождаме в Банкя, с мен е Хариан, ето го. Нахалене. И ето го пътя, по който се разхождаме. Така. Се разхождаме до центъра на Банкя, след това се върнем, но връщането няма го заснем, защото няма смисъл по дяволите. Така. И голям път, за жалост. Да, пък ни поне 15-20 минути до центъра. Се го снимам центъра и се ви ето гледката да видите. То не че виждам колко хубаво. Само кой ще се вижда? Да, има големи къщи, сега станахме вече. Опа. И сега рано сутринта спряхме си обещанието за зония екип, дето аз се го направя. Чете, че очите ми засърбяха. От така. Ето една голяма вила. Както виждате, ето така. Отиваме се разхождаме. А тук е голям куче. Да. Не, няма го в момента. Ето там. Хариан играе на покемон. Да, сяхме объркаме пъти, защото има разклонение. То не чимно вижда. Това е съзиката. Да, те също. Хариан играе Покемон Go. О, какво се разфигал тук, да не ти сватва, бе. Извинете за това, което чувате в момента. Му? Не. За корите, които чувате. Така. Що на, бе? Какво са? Добре, че не те озири. Като че има хубави вири. А сега, помниш ли тук, където едно куче те нападна? Да, едно куче ми яде. Ето го. Ето го, казете здраво на моя приятел. Кавичка, ето го. Марава, my friends. Да, айде, казахме му чел. Нашия приятел в кавички. Има дървена вила. Това е вилата за мен. Да. Само за теб, нали сеш. Има хора. Това също е. Да. Ето е куче, бебе, само е работа. Нека покемони. Нека се секате. Някъде наблизо. Наблизко. Така. Покемон Go. Но хитра идея. То пък. Така, сега срезаме по чекърщата. Така. Надявам всичко е да е тип-топ. Подбили се. Не успях. Жалко. Така. Хора, днеска си има стрим. 8:30. Може би Хран си ми бъде на гости. Може би. Мисля, в скайп не е вкъщи. А в понеделник другия отиваме на моята вила. Така че оттам се снимам, пак ще направя ново влогче. Надявам се да ви харесва като правя в момента. Ставам съм само заради вас. Колко без усещи се. Дори с един час бях подранил с кръпчето. Така. Так, в поста минаваме хора. Ето. Една скромна виричка. С пирончето. Да, и пирончета. Така, продължаваме да снимаме. Опа. Баба ти де така по този път, дето е към хубавите вири, ще заминеме на там. Толк. Искаш ли? После може да снимам и в рейса, ако искаш. Не. Как всички си ми играят странно. Да. Така. Като чело е екстра тук. Тишина, свеж въздух. Сега по центъра двери се бъде тишина, защото всички хора излизат на работа. В момента е 9 часа, кажи речи. Има ли покемони тук? Аз не гоня покемон. А какво в Фейсбук? Нещо такова. Добре, после влезни в Покемон Go. Но не се прецака. Що? Да, това е тъпото, че тук нето се губи. Това е единствено гъл нещо. Така. Вили. Има куче пред нас. Се го изям заради вас, хора. Не, базикам се. Той избира. Ето една вила пак. Така.
Трябваше да оставим съобщение на баба ми. Да, оставихме и. Ще се зело го написахме, защото както казахме на двамата ни се спи. На прескуки спахме. Та вече сме спали 4 часа общо, защото си ръгнахме в 2:30. Сметнете от 2:30 до 6 часа колко часа си излежаме 4 часа и 15 минути. Нали така? Поне така ми изглежда на часовника, да е на алармата да го пускам, но това няма значение. Така, още малко, още 5 минути сме до центъра, нали толкова. Приблизително, ето пак слънце. Взелах малко по-рано, защото аз не мислях позирате и честно казвам, не искам се хората да ме гледат как снимам. Сега ще покажа една виричка, която не много ми харесва и се едно напана в Майнкрафт. Ето за тези говоря хора. Вижте малко от по-близо. Така. Видяхте я. Мен там ми прилича, но аз съм я направил в Майнкрафт. Си имам... Мисля, едва ли се почна да снимам на Майнкрафт, защото тази игра нещо не ми мяза на игра. Защото, като казах, снимам от ръд, пачелото съм го постигнал с тази ръка. Вие не виждате. Така. И от ръд е малко тъпо си игра на Майнкрафт. Защото тъпата версия е бърната на моята вред. Не знам защо. И така. Хора, вчера какво чудо се бяхме видяли с Хриян. Направо бяхме тръгнали да снимаме една страшна игра. Вие как ще се огледали в хрипа от сутринта. Ето го качих. Беше отврат. Бяхме тръгнали да снимаме на една страшна игра. Обаче тъпата игра крашна. И един вид ми превзе таблета. И така беше. Контрол на играта. Да. Но това, тази вече игра си избих от ума, не знам за тебе. Коя бе, грозотията? Да бе. Та игра никога, ама никога няма да ме накарат пак да игра. Но аз го направих заради това сама. Май прехвърлих си играта. Сам си купил. Така. Мисля се качил дерен клип за това за стримчето. И вече, както казах, има фейскам и всичко е тип-топ. Ох! Здравей си. Да, аз стъпих в дупка. Сега влизаме в една като борова горичка. Ето, както го виждате. Шърпи и натам продължава. Така ето пак на мене. Да, твоето лице. Да. Това е едно влогче, което... Мисля, това е първият влог в този канал. Мисля, не казвам, че имам два канала. Така. Извинете за музиката. Така. И още няма 5 минути сме вече в център на Банкя. Ето вътре се влиза там за кугичката, но на мен честно кажем не ми се влиза. Първо няма смисъл, и не ме радва. Специално мене. Така сега се ви разведем из центъра на Банкя. Мисля, няма да е много такова, защото ни се спи и мисля общо взето си какъв център на Банкя. Някои надявам, може би се го знаят къде е. Бях 4 дни на Банкя, снимах от Банкя. Както по кеповете сте разбрали, че не съм в нас. Защото в нас е малко по-оживено и сумно зарад брат ми, но тая пъчка вече се надяваме, че се бъде премахната. И как го казваш? Да. Ето едно голямо куче. Което е бяло. Да. И ние имахме такова голямо куче, но ни го тървахме, но като иде това е друга тема на разговор. И продължаваме напред с посредни серии, не сме закусвали. Кога ми какво река по река се обажда. На теб ще ти е окей. Така. Ако искате мога да кача запис от стрима, дето се игравих в Omegle. Хрян не беше много чуван, защото се игравих като... Да не казвам като какво, но пак става се окей, тип-топ. Така...
Още малко сме на центъра. Вече аз специално чувам звуците, които идват оттам. Хрян си играе на таблета, аз снимам. Екстра перфект. Нищо ново за нас двамата. Аз снимам, той играе. Мисля, не играе. Той не си пада. Смисъл, пада си почтящни игри на компютър. Да може се снимам с него от аз, но не знаеме кога ще стане това. Се видиме някой ден, в близките дни. В близкия месец, да го направим аз в близките дни. Така, се ви рискуваме по центъра банк, както казах за втори и за трети път. Днеска, с Хряна, ето го, той е до мене. Помахи на хората, бе. Да, ето помаха. Небрежно. Сега той пуска Pokemon Go. В Банкия няма кой знае колко покемони. Мисля, има много слаби. Само проверявам какво е. Как е. Идва кола да се свием. Опа. Сори. Сега колата се мине, се свиеме. Продължаваме с сироп, извинете хора, но нещо ми потече, но се забравя да си взема салфетка. Ми провери. И още малко сега, малко се чуете шум от кори. Така. Това влог си го правя за вас и за мен да си имам за спомен. Това ми е едно от, така да се каже, почивката на лятото ми, защото нямам време да ходя на море и така. Да видим какво ще стане в центъра. Не, че много хора, смисъл има хора, ама те се движат негално, дясно и нещо да ни натепите гнола. И по-добре за мен, защото не искам да се виждам с хора, защото ме гледа странно когато си имам, но аз 5 пари не дам за това. Нали Хрян. Така, сега се свиваме, минаваме покрай един пътен знак смотан. Не, скопки бе, човек. Така, извинете хора за това, което се чува. Само да ни сгази кола. Да ни сгази. Да, ние точно през тях се минем, през разкопките на пътя. Големите разкопки 2016 година. Добре, нека продължим. Спри се, бай Георги, бе. Ние минаваме. YouTube звездите. Спря се. Благодаря. Сега пак се почне. Нищо ново. Само мисля, че беси на пауза за към център. Да, на пауза. Сега минаваме по най-безумния начин тук. Поне аз така си го представях, но не беше. Минава кола. Fuck my life. Гати. Така, благодаря. Писаха ми ушите и на вас хора си ви писнат. Това няма го изгледам, защото няма смисъл, защото изрезаме нещо от влога, то няма да бъде... Хора, аз се опитвам като нов тем за това. Знаете, че той не изрязва клиповете. Качва ги както ми се опълни, както забелязват и аз ги качвам пълни. По някой път, само по някой път мисля, ако има някакво запечено ригата касване, знаете на всеки се случи това, ригата да ви крашне. И чак тогава го изрязвам. Питате Хрян. Аз така почетирам и изрязвам кръпчетата в моя YouTube канал. Така. Нищо на телефона да ми извънне си е малко, но това няма значение. Мога да предважда в влога, да. Това нищо не е срамно човек да говори по телефона. Така. Още малко ми остава. Ето по тази прака сега свиваме там, дето е зелената зелта, ако виждате. Така.
Тук в Банкя това ми направи впечатление, че има много басейни. Колко басейни има? 4? 4 или 5, да. Между 4 и 5 има. Значи после няма да минавам от там, дето има вири. На мен не ми се минава, защото... Така. Иска да разведа по-големите вири, но... Няма време, тя се връщаме, да закусваме. Нали знаете за дневието на всеки един човек. И така вече минаваме, отиваме за към центъра на Банкя. Това влог ще бъде качен вечерта, късно, някъде към 7 или 8 се види според времето. Така да ви покажа, тук в центъра на Банкя има фонтани. А сега пак е разкопки бе, човек. А не ги чистят пътя. Май чистят пътя. Да, аз дето живея няма такива екстри. Да, добре. Ето това са фонтаните. В принцип трябва да работят, ама по принцип. Много рядко работят. Мога само това да кажа. Само вечно време, защото... Не. Не знам, вечно време аз. Поне нашите така ми казват, така. Но това няма значение. Ще ви покажем центъра как ще е. И се спираме. Да. Ето по-обширно да ви го покажа. Това големите кръчета са фонтаните, хубави са. Сега по принципи на център има фонтани, нали на център има фонтани? Един само. Да, един, който се става като един подобен така фонтаните. Но само подобни. Така... Стъпих шахта. Където беше то нагоре, то надолу. Нека минем от тук. Малко се навеждаме. Аре бе, къде е то център? Къде ще кажеш с фонтаните, Хрян? Той е един фонтан. А, той къде е? Аха. Ето сега отиваме баш на центъра. Това сега ще ви го покажа. И покажаме го и спираме, защото няма смисъл. Почи да снимаме и без това влог. Не ми изправи чак толкова голям влог. Няма смисъл, човек. Така. Ето го. Още малко ще приблизим и си ви покажа. Ще ви помахаме за довиждане. И след като видите центъра, фонтаните. Покахме вири, които харесаха, но дърването не успяхме да покажем. Но пак става. Нали? Ето го центъра. И видяхте го. Сега пак още един път си го покажа. И това се завърши моят влог. Ето го. Показвам го пак. Значи хора, това се бъде за от мене, от Хриян. Чао и довиждане.